Колко? Не, душичко, моля те, аз от тебе пари няма да взема, миличко, не дей. Добре, хайде, служи тук за сираците. Тя ли беше? Тя ми. Аз, каквото съм ми казала, всичко е станало. Насеш ли булото с тялче? Какво булове се? Аз мисля, че идвате за сватбена снимка. Гад ти града. Уж пазихме тайна. Кога се разчу? Нищо де. Не е обидно, напротив. Ела тук. Архаично е. Не са модни безбрачните съжителства. Пробните бракове. Ето, цветята. Чакай се. Не искам това було. Тогава защо? Питай го него. Господин инженерът, той настояваше. Остани само с цветята. Мръдни сега тук. Чакай. Ето. Айде сега, готово? Хоп. Хайде сега. Усмивките. Готово? Ще ни направиш и по 6 снимки 4/6. По-отделно. За задграничен, цветни. По 9 ги искат. Добре, ти знаеш. Още като дойде на урок, разбрах замисъла ти. И с каква лекотата се отдава езика? Настигаш 3 годишните. Истината е, че имам известна основа. Да. Не ти казах от начало. Учих го 2-3 семестъра, после стана факултативен и го зарязах. Да. Я те видя. Брадичката малко надолу. Идеално. Момчето ти как е с английския? Стела ще ми бъде преводач. Той ми е малко мързеливичък. Чакай сега. Остави ми го, аз да ти го изтипосам в най-добра така, брадичката надолу. Ченок. Така. Ще те чакам при Роси. По-добре вкъщи. Добре. Хай. Кой беше този? Евстат от манастира. Хело. Светът е малък. Хайде. Hello, Miss Lesson. Hi. Lesson 43. 43. It's raining. Хайде де. Excuse me, Miss Markowska. Sorry. We are very sorry, but the bus came too late. Sorry, ама... Чети. It's raining. Да. Dialogue. Kate, can we go out and play 43. volleyball? Louis, no, it's raining. Yes, maybe. Andy, no, it isn't. Браво, напълнихме фабриката с куче. Нали да пазя, да Станоев не дава да ги бърне. Станоев да си ги завре, да си ги носи вкъщи. Тук ще иззад ушите. Гледай ги, бе. 6 парчета. Най-малко 3 пъти в годината. Смятай какъв приръст. Значи природата работи, за разлика от нас. Какво да се патентоваме в производство на помяри? С маркетинг, дистрибуции. И какво да търсиме пазари? Не се разбрахме, господин Диамандиев. За кое, бе, коце? За кучката. Да я разкарвам или... Пити, Станоев. Какво ме занимаваш с тия глупости? И табълката ми махнал. Мичето я няма кой едно кафе да направи. Къде е хубавата кафеварка? Пити, Станоев, всичко привра. Ей го. Бълкът, с когото говорим. Генерал без армия. Пак заминава. Защо не го изпрати? Той си мисли, че ме няма. Намерил една топла връзка на номер 20 и се надява да гушне всичко. Нали е стара комсомолска хена, ама ще хване на ватмана обратното. Добре, де.
Той какво си въобразява? Че ще съживи производството на Калашников и Макаров и ще издигне отново Берлинската стена? Не, то не, че не може, но не е Станоев човекът, който ще тръгне да преструктурира. Той е кулка, на която друг трябва да дърпа конците. Марионетка. А иначе по принцип джапане и пушкала ще се търсят винаги. И то те първа. Да. Дойдоха за амбалажи. Товарете, коце. И как без вас? Товарете, имам ви доверие. Чакам твоята дума. И да, и не. Ни тако, ни вако. Мисля, че нямат перспектива. А перспектива да ми изчини в Торонто, докато ga бясаш, има, нали? Той тук има чини за миене. Разбери, трябва да съберем пари. Сега е моментът. Времето на Станоевци мина. Това е нашия шанс. Ето ти карт бланш. Знам, че си в меден месец, но време за гонение няма. Върви, действай. 2 специални! Аре, Маросе, ще истинат. Това няма ли да го едеш? Харесаха ли ви? 6+ по петобалната. Майката ми се разката за тая шестица. От сутринта не съм сядала на дъто си. Сега разбирам защо им казват на тия заведения разширени вени. На това в динамиката се казва V0. Първоначален тласък. Да бе, първоначално натрупване. Учихме го в основи на комунизъма. Много е важно да има кой да ти тегли началния шут, за да достигнеш целта. А ние сме все под нулата. Чак под. Но не сме много над. Под сме, Ники. Понякога ми става безпощадно ясно, като при светкавица. Ние не си даваме сметка какъв мизерен живот живеем мамицата му. Аз съм минала само 22 години от живота си. Какво ще правя още 2 пъти по толкова? И какво да кажем ние 30 годишните? Как какво? Ще ги живеем. Какво ще ги правим? Евала, Ники. Страхотен непокист си. Винаги съм ти се възхищавала на здравите нерви. Джими не може да ти кацне на малкият пръст. За кума или добро, или нищо. Кум. Дай му да озвучава ефира. За друго не го търси. Днес сте много критично настроени, да няма магнитни бури. Наде! Какво? Дай ни по един джин с тоник. Чули ма? Айди сега ти да налееш. Аз пък няма да налея. Тя на тебе каза. Ти си по-млада, иди ти. Така ли? Данчеви си превели дипломите. 50 марки парчето. Как 50? Не бяха ли 30? Вие още ли не сте се отказали от фикс идеята? Поне да не бяхте се венчавали. Семейните ползват предимство. Шенгенска им работа.